Сека! Сека! Готов ли си, коленце? 10, 9, 8, 7. Ама не, те би трябвало да съобщат, би трябвало да почнат да отброяват. Мислиш ли? Да. Аз всичко ще го... Тя си реално, къде? Мисля, че просто ще го изпляка. Или колко народ се събра. Ски, какво става, баца? И да снима и тук, къде са на етажа. Помни тук, какво става? 29. Абе, дали не е застанал пак тук, а? Снимай дълго хората, де. Дали няма паяк тук? Погледи, дали няма паяк тук? Къде е пак? Е, тук точно отпред. Ай, колегата! Ева бе, Алексинки! Не ми е студено, аз тук ще кажа. А после като го взриват, влезте вътре, защото щяло да има страшен пушек да затвориме. Как ще ние ще имаме тук да дишаме последните останки на Георгия Спарухов? Ай, вали дъжд, ако не забелязваш! Това е пречи на пушка, бе. Няма да е килуки си, да се кулиш и да е. Оп. Как се такова клипче? Пускате аларми! Виде, пускате алармите! Как се прави такова клип, бе? Отида камера. Да? Сладни настрани долу, къде ти е фотоапарата, настрани го пусни. Ай, пускай се. Аре, снимайте! Ама със звука. Естествено. А с фотоапарата ли или с GSM-а? GSM-а ми е. Ще има ли тук достатъчно висока резолюция? Да, море. Аре, Идва. слушай. Левскарите те са събрали. Чуваш ли? Пиште така. Не, те ще да взриват вече. 9:30 е. Дръжте! Пада ми батерията. Дай. Ела тук, ела. Ела да я ти го направя, бе. Сестра ми, мръдни се, бе.